Когато ми не беше, ти върху доверието ми се реши. аз ти давах, Всичко ти прощавах. и се ебавах, както учат на диското. Ако се опитах да откажеш от дървите с моя мен, откъде да знае, че както ми защото даже И да си ми връчи. Общ знаменател, ей шматка, май забрай, че аз съм твой преподавател. Май забрай, че е малко по-голям моят двигател. Ще направиш албоподавател. Щото не си приятел, ти си предател. И ти се смея с прокурора, ще споразумея. Щото той знае, че аз съм злодея. И вече забогатях. Един тон рими ще те лея. Кома направи ти мен на ноче, за този клоп има имаш не Ще ме си тук с креатин, аналгин, аспирин. Ей, аладин. Не знаеш, че дам един витамин. Фаратичия син. Ей глава, Май забрай, че аз съм ти баща, а ти си ми син. малко по-добър от мене, само батин. Ако с него са... Имчо, чакам те, обади ми се. Пиши ми. Ще ги издем. Няма ти да пълни. Що се викаш тази глава, Ко си викаш? Кажи ми да чуя, Ко си викаш? Къв е този гърджока? Този гърджока направо ми спря тока. Майко мила, тая песен е жестока. Направо ми идва да му измуча сока. Ко си викаш? Къв е този гърджока? Този гърджока направо ми спря тока. Щото съм пред натаката бока. И... Не знам кой е най-добрия българсен, не съм аз. Аз съм само дядо мраз, май прав. Те си ми да ти пускам, аз си град. Ей, педера, ще послужа като рай град. Я съм прибирай като вас. На този трак дай град. Волумето на Макс. И сега пак. Къв е този майка му да е бал 10 лет? Спря ми тока! Ей, каджер, казиното, ей, Ванка! Полицайите дойдоха, тока спрян. Ко правим ме човек? Ми гърчока е блока, нормално? Мислете, забрахте май къде се намирате? Шматки, спирай.